А тук това е бивша турска джамия. Това ли? Да. Това е черната джамия. А почуто черната и след това става българска църква с едночисници. Затова и казват черната джамия. И тук майче са го измъчвали Каравелов, не Любен Каравелов, а Петко Каравелов. Айде, Саша. От тук следва, че си търся жилище, което хем да е малко, хем да е удобно и да е само за мене. И затова тук съм временно. Приятелите са ми тези. Брадати, устати, чепати, които не са приятели, а са познати. Благодарим ти за този хубав ден, който ни подаряваш. Благодарим ти за слънцето, за въздуха, за живота. Благослови, Господи, и всички онези, които нямат този насъщен хляб. Молим те за всяка една душа, Господи, която е на тази земя гладна и жадна. В Твоето име и за Твоя вечна слава помолихме и попросихме всичко това. Амин. Добър апетит ви желая!